Сега предстои Георги Ангелов да влезе в ролята на диригент за кратко. Така, много това бяха на живо в нашото студио Квартет Квазар от Монреал. Сега, така, сега ще ви поканим да седнем в нашото студио. Аз само ще помоля преводача да мине. Да, пардон. Точно така, заповядайте, докато ние прибираме пултовете, нагласяме камерите. Междувременно, за да не губим време, аз ще ви представя и самите музиканти от квартета. Мари Шанталь Люклер. Сопран, саксофон, един много интересен инструмент. Може би по-късно ще поговорим и за него. Микюи Люклер, алт саксофон. Той може би е така най-класически от всички саксофони. Андре Люру, тенор саксофон. В края и Жан-Марк Бушар, баритон саксофон. Най-мащабната свирка от всички тук. Добро утро и добре дошли. Благодаря ви за това, което Станимир Делчев ще ни помага за превода. Нека да започнем от там. Вие вече имате огромна популярност в Европа и в света на всяка, но за първ път гостувате в България. За нас е малко необичайно квартет от 4 саксофона. Как ви дойде тази идея, всъщност и на кого от вас, не знам. Comment ça s'est passé? Premièrement, on est très très heureux d'être ici. Много сме щастливи, че дойдохме тук тази сутрин. За първ път в България. Това е чест за нас. От 20 години заедно свирим. Четирмата. Une formation, en fait, le quatuor de saxophone qui quand même existe depuis plusieurs années, mais que. C'est une formation que quartet saxophone qui existe depuis quelques années. Oui, mais que nous avons beaucoup de plaisir à faire découvrir justement à un public de plus en plus grand, un peu partout, tant en Amérique du Nord qu'en Europe. Je suis restée la veille populaire, mais nous, avec grand plaisir, распространяваме навсякъде по света, както в Северна Америка, така и в Европа. Само да отбележа за наши зрители, че концертът ще бъде тази вечер в театрална зала Алма Матер в Софийския университет под 19 часа. Гледах програмата ви и видях, че всъщност ще има и световни премиери, т.е. за първ път ще изпълнявате някои от произведенията тази вечер. А между другото има и две български имена на Михаил Големинов и Ясен Воденичаров, което ни е много любопитно. Да. Как се спряхте на тези произведения? On travaille beaucoup avec les compositeurs canadiens. Много работим с канадски композитори. Важно е за нас да работим с композитори от различни страни в света, за да може да разпространяваме тяхната музика. Да свирим съвременна музика. Композитори с съвременна музика са една голяма международно семейство. И те често се свързват с нас да ни предлагат своята музика. Et on a plus le privilège que vous le mentionnez de créer une pièce, donc une première mondiale ici. Имаме и привилегията една световна премиера тук да изпълним
в България. Голямо удоволствие ще го изпълним пред българската публика. И господин Воденичаров, който живее в Париж, също е много щастлив, че неговата музика ще бъде изпълнена тук. Да. А между другото, да. Не, нищо, това се замислихме тази сутрин с Георги Ангелов, дали Ясен Воденичаров живее в България или не. Също, ето, да. Ще моля, ке ще му се позови смета, си беше Воденичаров вие много видяли и ля за юя репонс. Саксофона, като че ли най-вече се свързва с джаз музиката. Но саксо е сортулия от джаз, генерално. Съвременна, да не кажа, авангардна музика. Не, в фет, една музика д'авангард, je dirais, музика контемпорен д'авангард. Ние сме астронавтите на звуковия свят. Но това не ни пречи да флиртуваме от време на време джаза. И тази вечер ще изпълним една композиция на Уис Андерсън, един холандски композитор, който е всъщност на основата на Чарли Паркер. Още за програмата споменахме вече единия българин, другия българин е Михаил Големинов. Чета още едно име, Андреа Маль. Признавам се, на мен нищо не ми говори това име. Може би да кажете повече за този композитор. Трябва да дойдете на концерта. И тогава действително ще бъдете осведомен. Нещо действително ще ви заговори. Удоволствие за нас да открие публиката нов тип музика. И хората са много любопитни. Където и да отидем, хората много горещо ни посрещат и винаги изразяват голямо любопитство към това, което правим. За първи път сте в България, вече го казахме. В информацията, която пише за вас, научихме, че вие сте гостували на много големи фестивали в Европа, в Съединените американски щати и сигурно и в Канада, откъдето сте. Разкажете ни къде свирите, къде сте били? Activité, où vous produisez-vous? Nous sommes établis à Montréal, donc au Canada. В Montréal, в Канада. Régulièrement à Montréal, mais редовно изнасяме концерти в Монреал, но и в огромната Канада също имаме много концерти от един океан до другия. Aux États-Unis à l'occasion. В Съединените щати, в Нью-Йорк, в Сиатъл. И след сегашния концерт ще продължим разходката си с Европа в балтийските страни, в Русия, в Обединеното кралство. Напрегната програма. Пожелавам ви успех тази вечер на концерта от 19 часа за Алма Матер на Софийския университет. Със сигурност той ще направи всичко възможно да дойде, за да се запознае с тези композитори, които ми познавам. Очевидно, госпожа Мари Шантал Люклер е говорител. Да, така е. Жените сте така винаги. Момчетата просто свирят. Много ви благодаря. Благодаря за присъствието. Така, ние продължаваме, запазваме на френска тематика, тъй като миналата сряда, ако си спомняте, беше излъчен първият епизод на френския сериал в Сянката на властта, един много напрегнат политически трилър. Шани, трябва да ти кажа, че аз го гледах филма и наистина съм възхитен, изключителен, възхитен съм от начина, по който за сетен път французите ми показват, че могат да направят нещо без кой знае какви специални ефекти, но със страхотна психология и дълбочина на политически анализ. Страхотен трилър. Препоръчвам го. Тази вечер ще бъде втория епизод, но нека преди това да си припомним какво се случи в първия епизод. Къде си, Симон? В Нью-Йорк, в ООН.